Телефони. Сега... Телефони. Къде да те оставя? Кой? Къде да те оставя? Ами... Къде му да минеш? Да не обикаляш много? Мога по улица Дивня да Покрай моловите, горна страна или долна. На Чаталджа? Бе, като се ходи чак до там, човек. Не мога да карам те до къща да ма караш. На Макаото. Да, бе, чудно. Ще Тук... плювна. Гледай колко катастрофи има. Тука. Сега ли, бе? Да, сега в момента. 3 катастрофи. Стига. Да. Сега 3 катастрофи има. Добре. Къде? На катедралата? Искаш ли? Не хубаво. Далеч ли ти е? Ще по-рад 20 минути гледам работа. Вие после къде тръгнахте там нагоре, бе, като ме оставихте? Ходихте до някъде. Като ме оставихте Никъде те в оставя. събота, после завихте нагоре. Да, отидахме към Добрич. Не са те върва. Да. Защото по принцип са на обратната страна, Да. аз доколкото знам. Ние когато оставихме? Събота, бе. Събота. Нали събота вечерта беше, бе? Да. Аз си ми изгубих представа за време. Ние май тогава не сме ходили до Добрич. Тръгнахте нагоре, като ме оставихте, кръстовището завихте наляво. Не знам къде си. Не бе, ние се върнахме. Да. То беше друг ден. Да, там дет ме оставихте, няма проблем. Тук да ме оставиш толкова. Добре. Ще псувам малко, ама... Даже не малко. Ще видим чатна нещо. Где? Тая мацка как пуши. Как пуши? Една мацка, ма, стига бе. Пак алармите са включени. Яка мацка. Тук как миш на канал. На канал. Как ако не се огледа малко. Мацката не се огледа. Въртнахме завойката. Да. Ко стана, се присламчих. Да. Малко. Джобовете пълни, дебай тия шпиони. Топа. Това пак. Ти музика не слушаш, а? Слушам. Един път не съм чакал разказ.
Сега ще пусна. Да. Познавам се. Владко е празно, а? Да. Бах ти ятото. Не си пътя ми кара бордюра. Много тосно дори ще се дърпаме ли? Кой бе? Дай. И веднага изпери. Майка. Не му хареса, че се изравнихме. Бах ти кефа. Веднага обаче такова, Да, веднага се набра. Дай му мамка, не го ме чуе. Газ? Да. Нарушение с мой. Това не е ли в нарушение? Да. Пустой. Буслентата? Да, буслентата. Ето стой. Да. Още вагабонта. И трети. И четвърти. Въобще Сказка. Да. Обаче ти като дари газ и той... Да. Гледа в страничното. Веднага усети, да. Сладо. На къса сая. Да. Хем ма кефът, хем понякога ми е страшно като... Да. Че един вид винаги му е нещо да се подкуси. Виж го сега, в момента пътя е хлъзгав и той прави те, нали, кефи са такъв, ама е опасно те да прави на хлъзгава. Мотористи. Трябва много са невнимателни. Внимателно понякога... Да видиш на живо, аз видях на живо как един се преби пред мене и не ми беше много приятно да го виждам това нещо. И сърцето ми... Да, кофти. Като го видиш е кофти, да. Да. Става ти жал за човека отпред. Да. Че отбиха и така на една спирка, защото ръцете ми трепериха. Как и пак ме натискат корема. Просто остане ли малко студено, веднага по-корема. Да, винаги е така. Преди не ми правиш впечатление, обаче сега ми прави впечатление. Иска да държа, пак почва да ме боли корема. Да, не е хубаво, ще я се стискаме. Какво прави, бе? Някаква песен да пусна. Давай, карай колата, ще почнеш мръсен топ. Мръсен топ намери. Глей.